Между червата и мозъка съществува комуникация, известна като ос черва-мозък. IBS е разстройство на тази връзка, което оказва голямо влияние върху качеството на живот на пациентите. Това не означава, че е психично заболяване, а че засяга стомашно-чревния тракт и други функции. Пациентите с IBS имат по-ниска оценка на качеството на живот в сравнение с здравите хора. При тези пациенти физическата активност, енергията и емоционалните аспекти са силно засегнати. Всъщност, качеството на живот на пациентите с IBS може да бъде толкова лошо, колкото и при пациентите с диабет. Ето защо лечението на IBS, насочено към оста черва-мозък, е интересен подход, който може да подобри качеството на живот на пациентите. Основните действия на пробиотичните щамове в H-биота и 3.1 могат да се обобщят в три направления. Първо, пробиотикът произвежда молекули, които подобряват чревната пропускливост. Второ, той намалява възпалението чрез производството на противовъзпалителни молекули. И трето, произвежда антимикробни съединения, които възстановяват чревната еубиоза. В резултат на това се постига намаляване на усещането за болка в корема, висцералната свръхчувствителност, както и подобряване на коремната болка и фекалната консистенция. В резултат на това качеството на живот на пациентите с IBS значително се подобрява.